Здравейте, приятели! Аз съм Радост Тодорова. Добре дошли в моя канал! Това видео, както може би вече сте разбрали от заглавието, ще си говорим за моите любими продукти, които съм изпробвала през месец март. Знам, че вече е месец април, но аз сега използвам нови продукти, които надявам се да ми харесат толкова, че да мога да ви ги покажа в следващото издание на това видео, следващият месец, а именно за април. Така, сега ще започнем с тези за март. Както може би сте забелязали, ако ме следите в социалните мрежи, извинявайте, малко съм превъзбудена, защото не съм записвала видео от доста време и се чувствам много добре да го правя пред моята любима камера. Надявам се наистина тези видеа да са ви полезни, защото аз, както винаги съм казвала, ви показвам продукти, в които сама съм се уверила и съм убедена, че действат, че са качествени и че си заслужават паричките. Така че с два пръста съм за всички продукти, които ще видите в това видео. Ако ме следите в социалните мрежи, може би вече сте виждали някои от тези продукти. Започвам веднага с едни от любимите ми, а именно системата за избелване на зъбки на Star Smile. Неведнъж съм ви я показвала тази система още преди година и половина, ако не вече и 2 години в Израел. Ви показах за първи път тази система, тогава всъщност аз за първи път я тествах и от тогава не мога да спра да я използвам. Първо, защото е изключително щадяща емайла на нашите зъби, както вече доста от вас са се убедили, тъй като аз направих едно от предишните ми видеа, беше за системата. Така че ето тук някъде в единият от двата ъгъла ще ви кача видеото, в което ви обяснявам малко повече за тази система, за гелчетата, кой какъв е, за какво работи и как аз лично използвам системата за избелване на зъби Star Smile. Следващият продукт, който много бих искала да ви покажа, е ето това олио. То е олио на водна основа. Вътре в него има златни частици на марката Guerlain. Надявам се, че го виждате хубаво. Вътре в него, сега ще го разтръскаме, за да видите, има златни частици. Ето, по-хубаво се виждат по този начин. Тези златни частици хидратират и обогатяват кожата с витамини. Защо включвам това олио в своите любимци? Защото моята кожа обикновено е, как да кажа, не нормална. От Кирил Гуцов разбрах, че няма нормална кожа, но да кажем смесена. В едни дни от месеца е суха, в други дни от месеца е по-мазна и хем имам нужда от хидратация, хем имам нужда от хидратация, която да не е тежка. Обикновено олията за лице са тежки и запушват порите и в повечето случаи, да не кажа в 100% от случаите, това е едно видео, което гледах наскоро в YouTube, олиото всъщност не хидратира кожата. То запазва хидратиращият продукт, който преди това трябва да нанесете дълбоко, без да изветрява, така да кажа. Запечатва един вид вече положената хидратация преди него. Докато това олио е малко по-различно. Първо, че е на водна основа и второ, че има перли вътре златни, които в себе си съдържат витамини. Затова много ми харесва, използвам го всъщност от около месец. Както виждате, ето колко съм използвала от него. Не е от най-достъпните продукти, тъй като е на марката Guerlain. Всички ние знаем, че марката Guerlain не е от селективната козметика, но в случая влагаме парите си за грижа за кожата, така че аз силно препоръчвам това олио. Третият продукт, който много искам да ви покажа, изключително много искам да ви покажа, отново е на марката Guerlain. Това е ето този фондютен L'Essential. Вече не знам как се произнася, около 15 човека ми написаха 15 различни версии за това как се произнася този фондютен. Ето ще ви го покажа малко по-отблизо, малко е мръсен, тъй като в момента всъщност съм с него. Ето може да видите, той е с една изключително първо лека формула и второ много хубаво покривна формула. Много е сложно да се постигне това, тъй като ако формулата е лека, то тя не е чак толкова покривна, пък ако е покривна, тя е доста тежка и не е подходяща за ежедневна употреба. В случая обаче не знам как, но от Guerlain са съчетали тези две
прекрасни качества тук в това фондютенче. С него върви и една гъбичка, за която доста от вас ме попитаха, тъй като в Instagram направих видео специално за този фондютен в IGTV. Ето тук ще излезе моя Instagram, ако искате последвайте ме, там също качвам видеа, интересни трикчета и съвети. Честно казано, много ми харесва, най-вече защото с фактор е SPF 20, което в крайна сметка е доста важно. Не само през летните месеци, но и през зимните, а и сега през пролетните, защото все още не усещаме слънцето толкова силно върху нашата кожа, но в крайна сметка то си работи, лъчите му стигат до нашата кожа и увреждат до една степен. Както UVB, така и UVA лъчите увреждат нашата кожа, така че ние трябва по някакъв начин да я предпазим. С две ръце съм за този прекрасен продукт. На четвърто място не поставям един единствен продукт, поставям една прекрасна марка, в която се убедих отново. Ето тази марка, това е Lautus Hair Care. Може да я намерите както в моят Instagram, така и в YouTube. Аз вече направих видео за нея. Ето тук някъде ще кача и това видео. Колко е хубаво сега, докато правя това с 7 любими продукти, се сещам, че вече имам някакъв набор от видеа, които мога да ви предоставя и да ви покажа доста повече от това, което си говорим сега в момента. Наистина е хубаво, защото оставяш нещо зад себе си и наистина се надявам то да бъде полезно за вас. Това е техният активен спрей, който хидратира в дълбочина кожата. Това е тяхното олио за, как да кажа, за стилизиране, за блясък, а пък това е техният крем, който укротява по-немираната коса, като моята, например. Това, което исках да ви споделя и което всъщност е основната тема на видеото, което направих малко по-рано, е, че тези продукти са мултифункционални и могат да се използват за една прекрасна терапия вкъщи, която всъщност ще видите в това видео, за което говоря. Време е да ви покажа и няколко продукта на моята любима селективна марка Nivea. Първо ще започна с тези масчици. Защо ги харесвам толкова? Първо, аз много харесвам всички маски на Nivea, но конкретно тези ги харесвам изключително много, защото аз лично много пътувам и имам нужда от нещо компактно, което да се събере в багажа ми без да натежи, но в същото време и да мога да използвам за различни неща. Тези маски са прекрасни, защото са за различни цели. Имаме за хидратация, имаме пил-оф маска, имаме и тази, която действа под формата на пилинг и е с детоксикиращо действие от тяхната серия Urban Detox. Има една друга, която е с мед и въобще много ги харесвам тези масчици. Може да ги намерите, между другото, мисля, че в Nivea или пък да ги поръчате онлайн. Следващият продукт, който изключително много ми хареса и в който всъщност не съм вярвала, че може да ми хареса, пригответе се, това е душ гел. Обикновено душ геловете, честно казано, как да кажа, не е нещо върху което човек да трябва да наблегне, да обърне чак толкова внимание, така да се каже, защото душ гелът има за цел просто да измие мръсотията и да почисти, разбира се, мъртвите клетки от нашето тяло. Но има една уловка. Доста душ гелове изсушават до някаква степен нашата кожа. И има дори такива, които взаимодействат с варовика във водата. Не знам дали ви се е случвало, но след като излезете от баня, кожата побелява. Това е едно много гадно нещо, което не пожелавам на абсолютно никого. За това и харесвам чак толкова много този душ гел и си позволявам да ви го покажа, въпреки че все пак е душ гел. Той е душ гел, но е с формула на крем. Когато се нанесе под душа, той не само измива тялото, но и хидратира кожата, което означава, че след самия душ няма нужда да се мажем, да стоим и да чакаме да изсъхнем и така да попие всичко, което сме намазали. Това ще свърши перфектна работа. Така, и последният продукт, в който наистина този път мога да се кълна, това е ето тази маска отново на Nivea. Знам, просто обожавам Nivea, защото е селективна марка, защото може всеки да се докосне до техните продукти, не е скъпа, не е като продуктите на Guerlain. Да, те са прекрасни и наистина действат изключително качествено върху нашата кожа, но има и продукти, които да, по-евтини са, но действат по същия начин, особено на по-млади момичета като мен и като повечето от вас, предполагам, защото когато си с млада кожа няма нужда да влагаш стотици левове за
толкова качествена козметика. Да, тя ще се отрази добре на теб, но в крайна сметка нямаш чак такава нужда. Затова ви препоръчвам ето тази маска. Това е кутишката на маската. Ще ви я покажа също и нея. Това е маска, която е нощна и действа като крем. Това означава, че вечерта, преди да легнете, си я нанасяте като хидратиращ крем върху лицето, след което тя работи през цялата нощ. На мен лично ми прави най-голямо впечатление, че когато се събудя сутрин, кожата ми е много мека и някак се чувства свежа. Не знам как да го обясня. Може би след като използвате маската ще усетите и вие това нещо и ще ме разберете какво искам да кажа, но кожата ми се чувства свежа. Прочетох малко повече за самата маска в интернет и това, което пише е, че тя е с зелен чай и има детоксикиращо действие. Това означава, че помага на кожата да се рефрешне, така да се каже, през нощта и да се оттърси от вредното влияние на слънцето, на праха, който непрекъснато се полепва върху нея през деня. Тази маска наистина ще ви помогне. Така че може да я опитате, не струва много парички и не губите нищо. И така, това бяха моите любими 7 продукта, които съм използвала през месец март. Надявам се, че това видео ви е харесало и най-вече ви е било полезно. И не забравяйте едно: красотата на всеки човек извира отвътре. Чао от мен!